че Цецова победа ќе останат на висок некои играње во првата лига во наредната сезона. Георгиев.
контрнапад, Георгиевски гол. Не! Не се видела такъв гол, но пети удар, който не е легла топката. Иako, нищо трагично. Бидейки 18 разлика за домашната. Како и да е, продължва на Белър. Още 11 минути и 40 секунди. Постигнува 12-тият победа. И шанса по по-дълго време домашното да постигне гол. Точно така. Най-ефикасният гол сега Мирчо Георгиев, кой с известно време стана до враг, изкористеното никъде да му участитаме. Матра коментар, заплива в брачните двори. Продължава нападът от линия. 50 минути на преврат. Прави домашната голман. Контрнапад Стоиловски. Победа. Бързи двата голци за 31-12. Пресекува топка Мирчо Георгиев, опатане към Георгиевски. Да видим. Не успя да се снайде. Първокласният гол. Контрнапад. Обична простите за шут. Преди това Чекори. Я враќа топката с вијата. Времето ми тече 51 минути. Сега своя права тренерът на гостите да слушате. А Георгиевски си терапонирал и си постигнал гол. Предността сега е 20 гола, 32-12. Конверзация помежду тренерът и изключеният играч от екипата на линия. Чекори, Георгиевски до Мирчо Георгиев. Постигнува ефектен гол за 33-12. Прекрасно подиграла. Все пак лекала е лесна победа. Посекува домашните малко подсвест игра, може би за по-коректен надпревар, но що е тук. Всекоја победа е сладка, така и ова.
изключване на коментарите от екипата на линия. Мирче Георгиев напред кон Стоиловски, Драгановски. Нищо да Драгановски. Пенал за ръководителят от Делчево и го изведи Илчо Георгиевски. Целът е повторно истински тренер за новия 3 минути изключване. Много чеки минаше приключва. Победът на Георгиевски за 35-12. 6 минути до края. Велков не звони нещо, но не мога да му се яват. Звони ми на това телефон, има пренос от и... Ще ти пробвам на месенджера това да видя. Ама не мога да видя броя на бърза напред. Вонка ли е Велков? Велков вонка ли е? Може да изменила, ако шета на матурантите. Ако шета на матурантите, може да това не изменила. Чеколица беше студията, Топков на Стоиловски и гол. 37 гол. Доста ефикасен от страна на външната екипа надпревар.
Кухарський.